за разлика от предишните евроизбори, когато имаше само един независим кандидат. На тези независимите кандидати за сега са шестима. Вера Александрова работи по темата. Вера, здравей! Кои са независимите кандидати и кой на какво залага в надпреварата? Здравей! Групата на независимите кандидати е доста пъстра. Двама от тях дълги години живеят и работят в чужбина. Единодушни са, че отвън картината в България се вижда по-ясно. Румяна Огърчинска е разследващ журналист и писател. Родена е в София, живее и работи в Париж. А Алекс Алексиев идва от Съединените щати. Той е анализатор, коментатор, автор на книги. Син е на известния поет, художник и издател Райко Алексиев, убит през ноември 1944 година. Алексиев е недоволен, че важни за страната ни теми изобщо не се обсъждат в публичното пространство. В Европа в момента се говори, че искат да въведат минимална заплата от 8,5 евро на час. Ако това стане, и то говорят за целия европейски съюз, българската икономика спира на следващия ден. Румяна Огърчинска се определя като свободен и необвързан кандидат. Настоява да се спазват ясни правила както при разпределението на еврофондовете, така и за условията, при които българите продават труда си в Европа. Трябва да се разберат правилата, да се прилагат и ако едната или другата страна не ги прилага, трябва това да бъде на дневен ред, да се задават всички неудобни въпроси. Аз съм разследващ журналист и знам да задавам тези неудобни въпроси. Бизнесът също има двама представители. Виктор Папазов е от основателите на Българската фондова борса и дългогодишен шеф на съвета на директорите й. От 15 години в бизнеса е и Евгения Банева. Тя и съпругът й Николай Банев работят в туристическия бранш. Смята, че политиката в България в сегашния си вид си отива. Единствения начин държавата да тръгне към по-добро, ако ежедневно и упорито се работи за повишаване на конкурентоспособността на българската икономика. Виктор Папазов е от хората, които мислят, че ако нещо в страната не ти харесва, трябва да действаш, а не да се оплакваш. Зарича се, че това са първите и последните избори, в които участва. Мотото на неговата кампания е «Искам Европа и за хората». Аз разглеждам тези избори по-скоро като едно много сериозно интервю за работа. Защото смятам, че в Европа трябва да изпратим най-образованите, най-кадърните, най-опитните хора, които да ни представляват. Най-младият от кандидатите е 24-годишният Николай Йовев. Той е подкрепен от две националистически формации. Зад гърба си има година и половина в ареста заради поставена бомба пред офиса на Евророма в Сандански. При инцидента загина един човек. Казва, че целта му е да покаже, че Европейският съюз в сегашния си вид е вреден за хората. В групата на независимите също е Янаки Ганчев, едно от лицата на протестите на Орлов мост от миналата зима. Получил много упреци от приятели, че не се е включил в предизборната надпревара за националния парламент. Затова решил да поправи грешката си. Реших да се кандидатирам, за да активирам протестния вот. Дори бих го нарекал наказателен спрямо партиите. Трябва да кажа, че от ГРАО не са проверили още подписките на трима от независимите кандидати. Така че съществува и възможност някой от тях да отпадне, ако не е събрал 2500 валидни подписа. В практиката до сега няма избран независим кандидат. Дали този път някой от тях ще успее да спечели доверието на избирателите, ще разберем на 25 май. Така е. Вера Александрова за независимите кандидати в битката за Европарламента.